Животът на Шекир и Сане. Глава 10. Балдо. Балдо не беше роден в семейство Бушнакови. Той дойде от Брезница, планинското село, в което беше родена Сане. Дойде с огромни лапи, гъста козина и тъмни очи, в които светеше нещо древно и спокойно. Никой тогава не знаеше, че това малко кученце един ден ще се превърне в душата на двора. Първите дни само подушваше оградата, навесите, дърветата, хората. Изучаваше всичко бавно и внимателно, с достоинство. Сякаш решението дали да се довери беше изцяло негово. После реши. И остана завинаги. Сане му носеше храна. Шекир му говореше с тихия си спокоен глас. Метко прекарваше дълги следобеди в тичане с него из двора. Ава, Фикра и Атидже го обичаха по свой начин и не пропускаха случай да го погалят. Балдо приемаше всичко с търпение и достолепие. Нито раболепно, нито високомерно. Просто беше там и присъствието му беше достатъчно. Годините минаваха и той ставаше все по-едър. Козината му се сгъстяваше, гърдите му се разширяваха, лапите ставаха по-тежки и по-силни. Погледът му ставаше все по-дълбок и по-спокоен, но колкото повече растеше тялото му, толкова по-нежен ставаше към хората, които обичаше. На малкия Шеки позволяваше всичко. Да го прегръща, да го дърпа за ушите, да се катери по гърба му. Балдо само въздишаше тежко и чакаше търпеливо, като стар дядо, свикнал с детските пакости. Никой не го беше учил да пази. То беше заложено дълбоко в него, като инстинкт по-стар от думите. През деня лежеше до портата и наблюдаваше улицата. Следеше всяко движение, всеки непознат и всяка промяна. Нощем обикаляше двора по един и същ маршрут. От портата до навесите, от навесите до дърветата, после обратно, редовно, тихо, без пропуск. Не лаеше без причина, но когато лаеше, всички знаеха едно – имаше причина. Вечерите бяха неговото и Шекировото време. Шекир излизаше на двора и сядаше на старата пейка пред къщата. Слушаше нощта, слушаше вятъра между дърветата, далечния лай на кучета и тишината на селото. Балдо идваше и лягаше до него. Нямаше нужда от думи между тях. Сякаш всеки пазеше другия по свой незаменим начин. Шекир слушаше нощта. Балдо я наблюдаваше. В Сейдол хората първо виждаха него. Едрото каракачанско куче пред портата. После виждаха къщата зад него. И когато разбираха чие е кучето, кимаха с уважение. Защото добрият пазач говори много за дома, който пази. Сезоните се сменяха около него като страници от книга. Зима, пролет, лято, есен. А Балдо беше там. Винаги. Пред портата. В двора. До хората, които обичаше. Не защото трябваше, а защото това беше неговото място в света. И той го знаеше. Ако някой попиташе кое е най-верното сърце в двора на семейство Бушнакови, отговорът нямаше да се нуждае от размисъл. Балдо,